Мира! Свободно. За посрещане знамето на 9-то основно училище. Равлес! Мира! Свободно. Господин директор, госпожо помощник директор, уважаеми колеги, скъпи ученици, уважаеми гости, родители, моля, посрещнете с бурни аплодисменти новите първокласници на 9-то основно училище Панайот Волов. Ами, преди малко. Скъпи ученици, уважаеми родители, отново е 15 септември. Отново училищното звънче призовава децата на България към знания и упорити занимания по български език, математика, спорт и музика. Знанието се добива по пътя на учението. То е необхватно. Затова човек цял живот се учи. В училище се добиват не само знания, а и умения как да се учим. Училището е ковашница на бъдещето на България. Училището ни разкрива нови хоризонти. Кара ни да се замислиме на понятия като родина, род, българин, българщина. Създава у нас чувство на гордост и превъзходство, че сме граждани на една страна, оставила трайна следа в европейското и световно духовно развитие. С училището ние опознаваме по-добре това, което ни принадлежи. То ни учи да усещаме романтиката на морето, да обичаме родния си град Шумен, град мечта, град символ на българския дух. В нашето съзнание думите книга, език, училище, роден дом, родина са неотделими. Думи са кровенни. Без тях не можем. С тях растем и се развиваме. Ставаме по-умни и по-добри. Уважаеми родители, скъпи ученици, позволете ми да ви представим гостите на нашето тържество. Писател, поет, журналист, преводач, преподавател, госпожа Валентина Радинска. И произведенията й. Бяло ловно поле на листа, ловното място на моите мисли, тук е за мен, тук е света, другия е измислен. Госпожа Юлиана Христова, старши експерт в отдел образование, наука и развитие към община Шумен. Госпожа Силвия Кирова, главен специалист в